И здравейте хора, в днешния видеоклип ще играем игра, която е малко по-различна, не е Сила Блейнот, се казва Rivals. Това е игра, която се казва Prom. Сега ще имаме Join the Point to start playing. Beginners 2 в 2. Какво означава? Да играем 2 в 2 ли? Се чекаме. Тук ли да влезем? Влязо. Телепортване. What? Сега се телепортираме. Не знам. Тази игра не съм играл и не знам. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Да, бедграунд. Айде. Бедграунд. Трябва да си сменем оръжие. Assault Rifle. Узито. И сега граната ли да се изберем или флашбак. Граната. Като всякакво трябва да правим. Тази граната. Опа! Айде! Дига, трябва да купим, Не, бот. Айде, бе! Не малко съм не, брат! Много съм слаб! Брат, много съм слаб. Айде, първият род ние победихме. А сега пак Switch Weapons. Assault Rifle, Узи, щит и пак същото общо взето, да. Само, че тук път може да си вземе мотолов или както се казва там, не си спомням. Ето ги смачка. Нашия ги мачка буквално. Не, нужна ще стане същата. Окей. Някакъв старт 4-9. Окей. Ще си взема. Да, със отрай. Узито. Battle X. Флашбак. То нашия до момента ги мачка, ето да. Аз буквално до момента може само е така да ставим. Окей. Абе. Аз ще си сложа това. Някакъв таск. Понякога. Добре. Сега ще го смачкам. Айде, добре, убий го. Нямаме ли нещо за хилване? За хилване нямаме ли? Какво? Спечелихме. Тройки имаме нещо. Аз комплинчик. Аз имам 2 кила и 1 асистенция, други има 3 кила и 1 асистенция. Мисля, че добре играхме. Общо взето нашия други отборник го кереше, ама това да е въпрос. Така, ще изиграем още една игра. Пак 2 в 2. Имаме един ключ, обаче не знам сега какво тези ключове. Моля ви в коментарите напишете за какво са тези ключове, нали, ако тези някой тук играе. Даже не показват и FPS и MMS. Не знам какво е MMS. Само за Play. Beginner 2 в 2. Нека ще чакаме. Ако ви харесва такъв контент и съдържание, просто абонирайте се към Мака, лайкнете този видеоклип. Аз сега се телепортираме, явно са открили хората. Ще играем. Бедграунд. Аз ще не ми каза, че ще съм
О, не. Аз съм един, брат. Стига де. Май сега ще умра, брат. Имам чувството, че май ще умрем. Мототов. Да, аз съм една от две човека. Айде. Не, къде? Давай, къде отиваме, човек? Айде, не бе. Бе. Айде. Асистенция? Къде е другия? Космачка. Айде, победихме. Окей. Пак. Не, ще остане със същите. Бързо. Къде са да ги смачкам? Окей. Добре. Сега къде? Айде, победа. Още един род победихме. Така, взимаме един мототов. Или молотов, не си. Айде. Ора победихме от моя мототов, където мототов е много силен човек. Направо сега може да си го хвърлиш и да буквално да се... Не! Така. Се. Опа. Се глеко, брат. Не! Загубихме рунда! Той ме снайпна с снайпера! Стига да е! Явно никак не сме много добре обаче. Тая игра никак не е лоша. Много готина даже. Къде хвърлям? Той не е там, бе. Много съм зле. Той един е май умрял. Айде де. Къде е другия? What? Къде? Той да не е изчезнал, бе. 3-1. What? Не! Ужас! Не! Този снайпера как ме цели, ужас! Много сме слаби хора, много сме слаби човек. Къде бе? Не мога сега да намеря, брат. Къде си, бе? Не! Брат, как... Майко, брат, много сме слаби, брат. Много сме слаби. Право, много сме зле. Аз не знам какво оръжие да взема, то снайпера. Малко, аз ще си взема снайпер обаче. Аз ще взема снайпер. Аз ще взема, брат, снайпер, като е толкова силно човек. Къде си? Победихме го. Тук сега най-накрая. Така. Какво? Нещо стана. What? Не! What? И сега какво става? Няма ли матчпоинт? Победихме! 1-1, човек! Победихме 1-1! Браво на нас, брат!
Имам 4 елиминации, 4 пъти съм умряла и съм направила една асистенция. Тоест, тази накрая станахме 1-1. Правил съм 1127 демидж. И направил съм 4 елиминации. Добре, я? Лев. Ето, но... така, ако ви е харесал този видеоклип, пак ви посещам, ако просто да се абонирате с камбанката, да лайкнете този видеоклип, пък ако не ви е харесал, натиснете дизлайк. Това беше от този видеоклип, хора. Чао и до нови срещи!